Камбаната от Недялко Славов ни разказва една история – изповед. Един убиец претърпял катарзис чрез вярата. Главният герой – Венос Самурая – се завръща след втората излежана присъда в затвора и сварва своето село положиво и подложено на постоянен турмоз и бавно убийство от мематите – група нагли цигани, които се стрелкат от своята махала в къщите на старците, за да ги убиват – Вено не търпи несправедливостта и попа му възлага най-отговорната мисия – да пази черквата и да бие камбаната. За да спаси камбаната, символ на вярата, героят е готов да я брани сцената на живота си. Единствената любов на Вено от детството е ромката Лейла. Селото, описано в романа, е вдъхновено от родното село на бащата на автора. Книгата «Камбаната» от Недялко Славов е история за надеждата, вярата и непримирението.